Още една пиеса от представените в авторския прочит на фестивала Думеви театрални празници Нова българска драма в Шумен също заложи на ироничното. На първаза на Сабина Стефанова, представена от актьорите в драматично-кукления театър Васил Думев, демонстрира как всъщност нашето съвремие може да бъде разчетено през ироничното. Ателие с широко отворени прозорци. По стените висят няколко часовника, които показват различно време. Цари пълен хаос. На масата са мръсни чинии, лаптоп, ретрограмофон. Влиза Елиза. Прозява се. Пуска телевизора, изключва звука. Рови из пепелника, вади фас, пали го, оглежда се в джобно огледало. Понеделник. Аз съм красива. Аз съм умна. Аз съм слаба. Аз заслужавам аплодисменти. Аз съм красива. Аз съм умна. Аз съм слаба. Аз заслужавам аплодисменти. Чуват се аплодисменти и смях. Влиза Адриана, боса, по боксерки и потник. Аз съм съвършена. Какво ще правиш днес? Ще ходя на погребение. Отново. Пиша роман. Имам нужда от болка, тъга, отчаяние, слези. Карамфили, попа, беззъби, баби, труп. Имам нужда от живот. И го търсиш на погребение. Обиждаш ли ме? Не. Заигравам се с твоята глупост, за да избегна собствената си. По-удобно ми е. Как се забърка с него? Не закъсняваш ли за погребение? Какво да облека? Мисля, че черното е подходящият цвят. Пауза. От прозореца се чува уличен шум. Няколко жени крещят. Влиза Елиза. Как беше погребението? Нищо особено. Само по едно време на попа му звънна мобилния. И? Какво и? Бръкна по трасото и го изключи без да прекъсва молитвата. Звукът му беше ода на радостта. Адриана се смее. Защо се кискаш? Аз обичам Бетовен. Текстът на Шилер също не е лош. Навежда глава през прозореца, рецитира. Прегърнете днес, о люде, цели свят ви с любов. Защо се смееш? Любовта не е смешна. А ето как авторката на пиесата на перваза Сабина Стефанова отговори на въпроса с какво участието в авторския прочит и в фестивала Думеви театрални празници я провокира като драматург. В интерес на истината изобщо не знаех, че има такъв конкурс. Приятели ми казаха, що не участваш и така се получи. Участвах, не очаквах да бъда номинирана и бях много приятно изненадана, че съм сред номинираните. Полезен ли е този по-близък контакт между пишещия човек и театралите, режисьорите, които са в залата, актьорите, които са наоколо, директорите на театри? Еми, с директорите не знам каква ми е ползата, но на мен лично винаги ми е било приятно да се запознавам с нови хора. Ако това има някаква полза, да. Според мен няма нужда от диалог между драматурзи и разни такива хора, но между драматурзи и режисьори винаги е много полезно. Защото те наготово ни дават джокерите, какво трябва да се оправя, какво не е наред и така нататък. Нямам нужда от участие в сектантски организации на драматурзи и разни мерене на така нататък. А как гледате пък и на режисьорите, които гледат на текста като на сакрум, който не трябва да бъде докосван и не трябва да бъде променен нито на йота? Това е пълна глупост. Според мен, ако си добър режисьор, трябва така да го направиш, че да бъде освен смислено, ами да бъде гледамо. Разбирам, че държите на свободата на автора на текста, свободата на режисьора да интерпретира и да променя смисъла и свободата на актьора да интерпретира, може би. Да. Между другото, преди да се запозная с актьори, доста ги подценявах. Мислих, че са глупавички. Колкото по-глупав актьора, толкова повече му се получава, но в един момент осъзнах, че са много готини и вкарват нов смисъл в текста. А първият път, когато си харесах текста, когато беше прочетено от актьори, между другото. А четат ли съвременните актьори и режисьори в България или имаме проблем там с обръщането към съвременна драматургия и съвременни български автори? Според мен, вече това съм го говорил, обаче според мен българските драматурзи в момента основно което правят е да реват. И малко усещам, че има хора, които не са преживели соца, искат да бъдат отглеждани от държавата, както по времето на соца, което ми се вижда абсурд. В коя държава в света, държавата спонсорира културата. Културата по принцип не е продукт, който води до големи финансови постъпления. Въпреки че официалната теза, че след години има възвръщаемост и то в не лоши проценти. За вечността, да. А ако се бориш за вечност и си много добър като автор и режисьор и така нататък, може да останеш в историята, но в смисъл, че в целия свят само най-големите, най-богатите държави по някакъв начин финансират този отрасъл и то не е с много средства спрямо другото. А какви тематики интересуват един драматург като вас и към какво се обръщате в текстовете си? Ами аз не съм от драматурзите, които се борят за вечност. Аз пиша за да се забавлявам. Прави ми кеф, не знам до кога. Не съм още много доволна от текстовете си. Предполагам, че това е занаят като всеки друг, който го уча, но това е. За мен писането е забавление. Не знам до кога и не знам дали има някакъв резултат от него.
А в какъв театър предпочитате да видите реализирана пиесата си? Вярвате ли, че това ще се случи, конкретно тази, която участвате? Предполагам, че няма да се случи. А скептично звучи? Не звучи скептично, е реално. Не мисля, че съм такъв автор, че каквото и да напиша, бъде поставено. Просто, ако стане, стане. А има ли достатъчно професионализъм и по отношение на драматургията, и по отношение на режисурата, защото театрите се лишиха последните години от режисьорите на щат и от драматурзите на щат? Това влияе ли на театралната ситуация? Не. Мисля, че ако си добър и ако събереш правилния екип от хора, които не са меркантилни, какъв е проблема да бъдеш поставен, да бъдеш гледан, да бъдеш одобрен и да бъдеш оценен? А наличието на свободен театър, който да не разчита на държавните театри, на финансиране от страна на държавата, дава ли един друг излъз тъкмо на текстовете на съвременните натузи, на младите театрални екипи? Това дава свободата да бъдеш себе си и да правиш и да се надскачеш, ако можеш, разбира се. Съучаствате ли в такива театрални пространства и инициативи и те освен в София, Пловдив, да речем, Русе и Варна, има ли ги? Еми има ги, има независим театър. Примерно участвах в 36 маймуни. Те са страхотни хора. Лошата новина е, че големите театри нямат интерес към малките сдружения, организации и така нататък. Въпреки, че последните получават награди и хората в тях са широко популярни и известни. Еми, явно залагат на сигурното. Явно залагат на сигурния продукт. Защото знаете какво е, според търсенето, очакването. Явно независимият театър не им предлага продукта, който те очакват да видят. Къде е решението? Споделихте, че не би следвало да се очаква държавно финансиране в подкрепа на тези неща. Публиката от своя страна, знаем, че традиционалистична и доста резервирана към всичко, което не е в голяма зала и не предлага кикот от началото до края на спектакъла. При това жълти поднесен елементарно. Еми, не знам, не трябва да очакваме нищо. Ако нещо хубаво се случи, добре. Но не очаквам, че държавата по някакъв начин ще прояви интерес към културата. Наистина не очаквам.